Здравейте на всички. Днес сме в сектора за играчки, не е друго. Пазарите на Иво. Днес ще се разкараме в този сектор, за да добием малко по-голяма представа какво се продава тук и горе-долу как се осъществява търговията с играчки. Може да видите много голямо разнообразие от всякакъв вид играчки, декорации за Хелоуин и за основните празници. Може да видите тук различни видове игри. Тук продават детски кухни. Може да видите, от тук и ние сме купували. Сравнително добър доставчик. Детски кухни, всякакъв вид детски кухни. Продължаваме надолу. Целият пазар е в играчки, топки, дронове. Кукли, всякакъв вид кукли. Много магазини за много големи вериги, примерно да кажем като Jumbo и други подобни големи вериги, пазаруват именно от Иво, тъй като асортиментът от стока е изключително голям. Т.е. тук са събрани стотици хиляди фабрики, т.е. искам да кажа продуктите от стотици хиляди фабрики, тъй като всеки един търговец работи поне с 20 до 50 различни фабрики. И не е необходимо човек да се свърза с толкова отделни фирми, когато всичко е събрано на едно място. Това с голяма степен улеснява и самите клиенти, тъй като целият асортимент от стока, примерно да кажем от различни фабрики, е събран на едно място. А пък само си представете, различните видове играчки се произвеждат в различни провинции, различни градове. Примерно да кажем, този тип играчки може би се произвеждат в Гуандонг, докато този вид играчки може би особено се произвеждат, примерно да кажем, в Джазян. Обаче между двете провинции има 1500 км дистанция. Тоест, ако човек трябва за всеки един асортимент от стока да бяга, да търси фабрики, а просто е изключително голямо разход на време. Летящи самолети. Бебе,
тук се хвърлят играчки. Общо взето китайският тест за издръжливост. Може да видите различни електрически колички и мотори за деца, както и ховърбордове. Тук има образователни игри за мълчугани. Както виждате, има всякакъв вид пъзели. Абсолютно всичко, което е необходимо за едно бебе или за едно малко дете да тренира своята логика, мозък, математика и така нататък. Ти да си я? Но също видове на различни видове. Коментишкани се на Нага чампи ме. Та чуши ка нага фу и яна. Да. Ето, малки дранкулки. Света на играчките. В момента сме в света на играчките. Всяки видове кулички са дистанционни. Също много образователни играчки. Пазили конструктори. Има много готини неща. Силиконови малки човечета, които мълчуганите обичат да мачкат, както и всякакъв вид малки топки. Пистолети за балончета. Има и такива мега оръжия за балончета, които толкова големи до сега не съм виждал. Хората се специализират в подобен тип. Ето такива. С батерии. И това е балончета. Това са готови. Малки кучета. Ски за писане. Големи пушки. Всеки видове пушки с топчета, с капси, с собствено. Абсолютно всичко. Интересно си.
Има доста пъзели. Мисля, че от тях и ние сме купували. Има много готини пъзели. Страхотни. Това са добро качество. Големи кораби. Продължаваме. Също. Също са такива 3D пъзели, много готини. Сега видим конструктори. Всякакви видове, такива жилета.它就自动关对屏幕，还是录。谢谢。走。蛮高兴的。蛮高兴的。 这都是批发是吧？对，这些都批发的，挺好看。能够搞定。你便宜了，你便宜的吧。 走，走，我们转转。那天在你后面看半天，然后就看这东西亮也什么都没看见。在你后面一会儿追着你看，什么？什么？什么？这个那老板跟在后面，真的一直在你后面的跟着你。Продават специализирани такива професионални колички с дистанционно, обаче това са много по-различни колички, отколко сме свикнали да купуваме. Това са колички с доста висока скорост, които развиват голяма скорост. Някои от тях дори до 50-60 км в час.
Мисля, че дори организират професионални състезания с подобни колички. Някои от тях са с електричество, други от тях дори са бензинови. Ето може да видите вътре. Тоест човек може да си купи отделни компоненти, да си изменя, когато се развалят. И някои от тях са доста скъпи в интереса. Тук си има също подобни такива лодки и дронове. Тя са на бензин. Гордо около 2 часа мога да скарам. Се много зарежда. Винаги ми е харесвало частта с играчките, като винаги е сравнително оживена. Винаги има хора, светлини, различни цветове. Се дава някакси така много специална обстановка на еуфория. Може да видим такива кучки кокали. Мисля, че са главно за домашни любимци. Мисля, че обичат да си играят с тях. Всеки видове стикери. Стикери, тук е света на стикерите. Абсолютно всичко. Мазерати. За любителите на Мазерати и на G-класа могат да се вземат на децата подобни колички и от малки да изпитат усещането на луксозна кола. Это баллоны. Это ключ-держатели. Бая ключ-держатели. Всякий вид топки. Всякий вид чаши. Всякий вид ключ-держатели. Тук от кукли. На огъни чухан доле, от около огъни сала и пайто, вана дана. Всяка вид кубове, руби купчета. Бебизо. Йо, хъндо синда. Ти си енде се до мео. Гузи, гузи хъндо. Гузи хъндо лега по-шанло. Зехо. Гузи хъндо по-шанло.
有的到了夏天那卖的好东西它也换，看来卖吧。有的那个东西看着特别垃圾，但是人家卖的特别好。不是，我们家烤的是好的，他不是做。我不最不喜欢说这个，我做玩具的，可以。为什么？因为玩。卖的好呀，都好。因为。因为这种行业人多，人多，这个是老的行业，知道吗？然后基本上都没有什么利润的，你做什么都大家都觉得贵。但到市场上小孩一哭一闹，多少钱都买，有人买就行，你管他有竞争不竞争。要不然你看我妹，我那个谁小郭，我妹夫。想卖玩具，因为觉得他在商场卖的都是小孩玩玩一叫，家长多少钱都得买，爷爷奶奶出钱。这个想法是30年前的三十。想卖玩具。这个想法不是挣钱的想法。简单的，你不动的话，你不动的话，这样子。才出动的宝宝呢？不可思议的宝宝呢？喝了酒啊！好像昨天买的我一百多，我也重新。再去别的呗。今天就好了啊。不是吗？因为一天也要去五六天。